Какво става, хора? Още едно клипче от нас. На Барио му се щупи бара. Так му щяхме да ходим към Хасково. И гледаме, че му е пукнат бара и сега ще го доцепи. От няма какво да правим. Няма контент. Няма контент. Да чупим бара. Не, то камера. Да. One shot, може? Шит. Дай. О, шит. Цепи са. Какво започва ли на клипче? Какво го направих даже? Някой иска ли това giveaway? Ари, giveaway правим на това. 100 000 лайка и правим giveaway. Еми хора, отиваме слагаме титания бя. И толкова. Ще се видим като сложим титания бар. Какво? Ме бах, че фалшивия бар. Добре, ари ще се видим като сложим титания бар и като тръгваме за Хасково. И така. Проблем след проблем. След проблем. Нямам вилка. Марио не може да си намери вилката, не знае къде я е оставил. Да наде в тази кола. Ако не знам. Ако не, няма да има влог. Наред на папи. First time. Back to back. Sketch downhill. Стигнахме до решение. Сложихме на MGP бара, защото нямаше много какво да направим, защото другата ми вилка е в мазе. Пък може и там да не е. Може и там да не е. Може и там да не е, може да е в Стара Загора. Танкетче. Да. Трябваше да снимаме отдей, когато не можеше да се върти по плана, можеш да правиш 100 фулипа наведнъж. Можем пак да го направим, бе. Хора, ще видим Хасково. Значи след 3, 2, 1... My muscles are getting bigger. Oh, the sleeping time. Sleep so many dreams. Oh, my muscles. I'm getting strong. Boom! Какво става, хора, с Хасково сме вече? И наспря на... Да, пълня наспря много по-надолу. И сега трябва да се качваме мега нагоре. Още нагоре. Здравейте, хора. Как ми влизаме в скейт парка? Направо не мога. Само Марио. Мяу. Мяу. Не бе, не е Марио. Не е Марио. Какво става, Алекс? Може ли една бисквитка? Да. Вече почваме да снимаме, хора. Загряли сме и почваме да снимаме клипс. Са Марио идва с един трик. Окей, бара не е чак толкова зле. Даже е много добре. Гледайте, сега ще направя. Не обравайте за вас. Пак ще го правиш? Ще направя едно air break. Добре, ари, давай. Като нищо, брат. Трябва ще гетна малко клипс тука. Оу. Оу, дабъл. Оу, бар! Някой хъл го е фанал. Давай, рън, добре! Оу, найс! Ари, брай. Няма нищо. Прави се. Дай, дабъл троу, фот. Сега толкова. Мой ред. Аз искам да съм снимам с теб, хайде. Инчетата, Марио. И аз искам да се снимам с теб. Ранет. И аз искам. Аре, бе. И аз искам. Че е по-добър от мене с една ръка да идва. Чакам, бе. Добре, не може да не съм най-добре. Слушаме за кикли слип. First try. Първия кикле слип. First try as well. Аре, мен трик ще на трансфера и после минаваме другите. Ооо! Странно с това бар, извиняйте. Добре, Ари, аз сега ще направя малко трикчета на трансфера. Това беше клоус. Някой да направи трикче с BMX. Ти ли се? Давай. Ей, за малко.
Ау. Искаш на коленки? Давай. Оу. Много смут го правиш. Сникна го. Човек, какво направя? Тома сниква. Драма. Кик ли с танкер? Не с танкер. Найс. Браво ми. Папи got washed up. Папи кара танкер за всички. Така че трудно е, наистина. Трипъл. Найс. Това беше найс. Смаш лайк now. Мисля, че е време да ударите бутончето за лайк. Инвард в турбата на папи. Добре си ли? Кафето Гришо ревайнд. Папи пада for the next time. Днеска we are going to have a good session. И моя гъс го ожулих на това нещо. Не се пресняй. Как? Да. Добре, мой ред малко. Марио ще прави някакъв air трик. Не знам какво ще прави, ама ще има време докато такова. Давай! Ще се посидя. 2 hours later. Бариер! Накрая. Това беше претурен. След като стъпна. Къде бе? Къде? Къде? От къде на къде? Ицка, направо прескачай бокс мод. То бокс джъмп е май скери. Айде да го пробваме. Папи измисли. Хора, слушайте, значи. Скачаме от тука и правиш 90 градуса и умираш. За малко да направиш екстрим. Това ще е кликбейта на клипчето. Вау, хора! You gonna kiss me with your dick? Къщи ще е. Аре, това беше, не? Браво, дай гепи. Най-накрая. Какво беше това скачане? Като скочиш. Не знам колко от вас знаят, ама нима бива в 360 комботата. Така, явно и папи много не го бива. Ценно нищо не съм. Трябва да работим върху тях. Сега ще мога да правя някоя тъпче след малко. Къде ще правиш, бре? Там. Хубаво. Да. Ти вече фейл на чалендж. Хора, съжалявам, фейлнах чаленджа. Добре, ей тук ще има каунт колко брайлове прави. Давай! По-бавно карай! Давай! Давай, ще те бутна! Умирам! Давай! Не мога! Последен! Давай!
Браво, Марио. Боли. Не знам. Не знам колко бяха, ама ей тук ще пише, ей тук някъде. Искам на клипче в Инстаграм да ми пратите. Вие колко ще направи. Само трябва да не те снейкват. В началото хора изобщо даже не си помислих, че го стъпна. Мислиш, че ще пърля така. Ама да, аз съм Марио. Ама го стъпна. Ти си Марио, ти си Супер Марио. Марио, как ти викат на кратко? Никак Марио. О, first try. Много добър. Много добър. Ей, сменяме спот. Yeah. О, найс. Добре, аз съм камерамен. Бам! Какво ти казах? Ей, това да го бях снимал, да не го бях снимал с GoPro-то. Тата ми дава. Репета. Бягайте, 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 бягайте! Майко! Най-добрия скейтбордист на света. Хора, това беше от влога от днеска. Не знам, аз направих доста яки неща. Имахме много хубаво сешен. Да. И се забавляхме, надявам се. И така да е за папи. Нищо, че малко тук. Малко и тук се притрепаха, ама няма нищо. Менюал, ви няма го видите, някой ден ще го видите. Някой ден може и да го видите. И да, благодарим, че гледахте клипчето. До скоро.